Слави Трифонов и неговата партия са готови да управляват сами, без коалиционни партньори. Това обяви телевизионният водещ от ефира на партийната телевизия 7-8. В последните години думата коалиция се превърна в мръсна дума. И то с пълно основание. Нагледахме се на подкрепа срещу постове, на подкрепа след някакви задкулисни договорки в нечий зайчарник или сараи, на подкрепа с златни пръсти, на исторически компромиси. Компромис с бъдещите министри обаче не трябвало да има. За най-отговорния пост на министър-председател той гласува доверие на царското юпи Николай Василев, който беше министър на икономиката в правителството на НДСВ. Слави Трифонов вижда изход от политическата криза в експертен кабинет с конкретни цели. Построяване на необходимия брой детски градини, независимо дали са 50, 60 или 100, колкото трябва, толкова. Концесиониране и построяване на всички останали магистрали. Стартиране на приватизацията на Българската банка за развитие. 51% мажоритарен пакет на стратегически инвеститор и 49% през Българската фондова борса. Изкореняване на порочната практика милиарди левове да се харчат от държавни структури без конкурсни процедури. Резултатът на Има такъв народ е по-добър в сравнение с редовните избори през април. Обяснението. Хората имали нужда от промяна и от по-строг контрол. Лидерът на Има такъв народ разкритикува начина на управление през изминалите години и действията на бившият премиер Бойко Борисов. В последните години парламентът беше смачкан, маргинализиран и унижен. България беше министър-председателска република, която беше управлявана от джип. И парите на всички ни бяха хвърлени, образно казано, през джипа, без никакъв контрол от Народното събрание. Време е за подкрепа срещу идеи, а не срещу постове. Слави призова останалите парламентарно представени играчи да го подкрепят, ако припознават така очертаните от него приоритети.